Налични комплекти за новородено, идеални за изписване. Съдържат 5 части, горнище с дълъг ръкав, ритънки, лигавник, шапка и ръкавички. Цената на този комплект е 29 лева. Отново комплект от 5 части в розово със сладки пчелички. Цената му е 27 лева. Тук ви показвам и едно боди с сърчица на цена 11 лева. Налични размери от 0,3 месеца до 9-12. От комплектите за новородено за момчета имаме от този сет от 5 части с слънчета. Той е на цена 27 лева. А на този комплект със сладка щампа на колички цената му е 32 лева. Очакваме вашите поръчки.